Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Дневниците на уфолога, любимото ви предаване. И с мен Стамен Стаменов. Веднага започваме с темата, която моля да бъде изписана, защото няма да ми стигне времето. Ще разберете и вие, че причината е много сериозна. Поканил съм един много интересен гост. Той е много добре познат на вас. А темата е: когато боговете ходеха по земята. Сега ще разберете какви работи са вършили тези богове. Нека да ви представя моя гост. Това е доктор Румен Стоилов, един уникален изследовател, интегрален учен би го нарекал, защото това, което той може да даде и да разкаже, бъдете сигурни, от учените не може да се получи. И така, доктор Стоилов, темата е проста. С каква изненада ще подходим към моята аудитория? Ами, с това, което наричат забранена история, забранена археология, ако щете и забранена уфология. В смисъл, че това, което е заглавието на твоето предаване, което вече е достатъчно стабилно, уфология, т.е. говорим за извънземни, които имат отношение към Земята, трябва да си кажем, че ние хората също сме извънземни. Така че всяка една тема, която ти разглеждаш и която е обект на интерес или трябва да бъде осветена, е законно тема на дневника на уфолога, защото ние хората, първо, споделяме информация, която е полунаучна, до някъде езотерична, до някъде са нови данни. Фактически човешкото тяло е изградено от група цивилизации, 16 на брой, които създават човешкото тяло по генетична технология, включвайки всичките знания, своите възможности на техните тела в това тяло. Земята е специално място, което се използва и като училище, и като научен център на поне нашата Вселена, на нашия Млечен път, галактиката. И практически ние, влизайки като вечни същества, каквито всички сме в тези човешки тела, сме тук на Земята, след като сме се живяли и сме се учили на много други места в Вселената. Тоест ние идваме отвън на Земята и вече хилядолетия или милиони години живеейки на нея, се считаме за земляни, за местни, но ние идваме също отвън, отвъд. И ако трябва да говорим за различните цивилизации на Земята, човешки, първо трябва да кажем, че ние си говорим за леморийци, за атланти, като хора, които считаме, че са със същия физически облик, като това наше сегашно тяло. Плътността на Земята, ако щете и както се говори за измерност, е била различна. Телата са били различни и са били с различна височина. Това, което наричаме леморийска цивилизация, се счита, че телата на човеците тогава са били някъде от порядъка на между 10 и 20 метра. Атлантите между 3,5 до 5 метра. Постепенно плътността на човешкото тяло се увеличава и ръста намалява. Това не означава, че ние не сме били и атланти или морийци, защото реално това, което са нашите вечни същности, защото има философски заключение, че вие не сте тяло, човек, който има тяло, а сте надчовешко същество, което използва тялото като костюм. Така че ние трябва да сменим гледната точка върху това, кои сме и защо сме тук. А ние сме тук като училище, в което тази плътност, наречена триизмерна, третоизмерност, която е много трудна за работа, а ние идваме от по-високи нива на Вселената, на тази плътност или измерност, нека да е 12-то измерение, за да се научим да живеем и работим в тези трудни условия, защото Вселената не е завършена като творение. Вселената още в Кабалата е казано, има грешки при изграждането и, т.е. дефекти, и ние до някъде сме ремонтния екип на Господ, ако използваме по-арогантно терминологията, учейки се тук как да работим с Вселената и това, което е потенциала на човешкото тяло и на духа ни, когато той напълно се събуди, защото е бил блокиран нарочно или не съвсем нарочно, да почнем работата си, за която се готвим на Земята, но целият космос е наш. Като място за изява на човечеството.
Така че практически част от нас хората са били живели в тела на това, което наричаме сега великани. Освен това, сегашната цивилизация не е най-развитата, а всъщност до някъде големи технологии и знания са били изгубени или скрити. Пак от нашата еволюция или от различни враждебни цивилизации и интелекти, но идеята е тази, че ние сме можели да работим с Земята като живо същество, а тя е живо същество и всичко, което е скала, вода, бръмбърче, трева или дърво, има степен на някакво начално осъзнаване, съзнание, индивидуалност и ние сме общували с всички тези нива на живота и идва времето, в което отново трябва да осъзнаем, че Земята се нуждае от нас, за да се свържи отново с нас като разумни същества и ние да я приемем за разумна същност. От тази гледна точка различни места по Земята имат различна важност, енергийно, информационно. И както Тибет е било основният център на човешката енергия и цивилизация, духовно огнище, сега женският енергиен център на Земята, Латинска Америка, основно Перу, езерото Титикака, като отроба на майката Земя, в момента се активира и вече е активен третият световен център, Балканите, чиято ядро е сегашната българска територия. Това е мозъка и сърцето на третият световен център, а неговата географска територия е от изток полуостров Крим, който си е бил българска територия. Там има и пирамиди, и подземни ходове, и пещери. Има български замъци, които стоят по планините на Крим. И не случайно руснаците решиха да имат сигурност върху тая територия. Путин е ходил и е влизал в подземни територии. По същия начин американците смятаха да завземат Крим и два дена преди да се обяви независимостта плуваха няколко флотилия с няколко хиляди души, които щяха да живеят на Крим, американски военни. На север Виена и Венеция е началото на тази територия, на запад е всичко, което са Западни Балкани. Като почнем с бившата Югославия, Албания, Косово, Северна Гърция, Турция и Анадола, всъщност тази свещена земя, която е тракийска, от Троя до Анталия, където ходим да се къпим, всъщност е пак част от този балкански център. Ако това е мъжката част на центъра, българската територия, женската част на този център, схемата, ако обичате... Нека да покажем картата. Е Босна, защото Босна е всъщност, както за тази, която виждате спирала, изградена, започва от босненските пирамиди, които са на 30 км от столицата Сараево, селището Високо, където имало мощен богомилски център, не случайно, защото това е мощен енергиен център на Земята. И практически минава през това, което е Унгария, Молдова, Южна Румъния. Преминава през Анадола, както го наричаме, и завъртайки се през Южна Гърция, през Италия, Малта и Сицилия, защото ние там имаме 5 милиона хора с българска генетика, отново минава през България и се затваря в босненските пирамиди. Това е женската част на енергията на Третия световен център и отробата на този център са босненските пирамиди. Там се роди, беше спусната програмата за единение на човечеството, която е 1000-годишна, между 1 и 3 март, не случайно нашите дати, и бяха около 50-60 души българи. Коя на година? Пирамидите. 2015. Да. И практически... Мащаба е малко малък на картата. Мъжкият енергиен поток започва от столицата на даките, което сега е в румънска територия, Сармегедзетуза. Ако приемем че аналогията с човешко тяло, това е коронният център на българската територия, защото до преди 100 години се пишеше на кирилица в Румъния и всъщност поне няколко стотин думи са български. Т.е. това си е наша територия енергийно и генетично. Мадара е третото око, вторият енергиен център или чакра на Земята. Варна
Побитите камъни е гърлената чакра с онези специални каменни стълбове, които може и да са творение на определена цивилизация, а не са геологически обекти. Варна е енергийното сърце на България. Бургас е слънчевия Сплит. Ако приемем, че това е както китайците го наричат земния дракон, двете предни лапи са стъпили върху Малко Търново с светилищата Мишкова Нива и да речем богинята Бастет. А другото е светилището Бегликташ и се пази Странджа, защото тя е една от съкровищниците на България и те първа в вековете и десетилетията ще излизат неща, които се крият в тая земя. Двете задни лапи на този енергиен дракон са стъпили върху Сливен и Ямбул, пазейки светилището на богинята майка Кибела, Кабиле, да, светилището, с музея, с алтара, с селището. А втората чакра, т.е. енергиен център е Стара Загора, която е изключително, ще ни изненадва с геологическите си. Там практически, както първото златно съкровище беше във Варна, медният център на Европа е бил Стара Загора. Хиляди тонове мед в каменната ера, когато все още бронза не е бил наше оръжие или сечиво. Голям еврейски център също. Римските... Кой? Стара Загора? Стара Загора. Еврейски център? Да. Има цял квартал и те си знаят какво. Няма какво се очуда, ако евреите те извикат да те подлатат. И римските императори са почивали там, така че старозагорските минерални бани не са само, не е само Хасково, не е само Хисаря. Добре, ако отидем на югоизток към Кападокия. Сега, всъщност първият енергиен център, първата чакра е Пловдив, а драконската опашка, опашката на властта и силата, завършва в София. Това е мъжкият енергиен поток на Балкански енергиен център. Ако отидем към Кападокия, това е точно Анадола, Анатолия, местата, където нашите всъщност траките са живели и работили. Там е Фригия, там е цар Минос с златните монети, с всичките легенди, там е Библос с създаването на пергаментите. Практически цялата тази антична цивилизация не е нито древногръцка, нито е минойска, а си е тракийска. И Кападокия е едно специално енергийно място, където тези структури, които сега ще видим, те ги свързват подземните градове, Дерин Кою, който е на 13 нива, ги свързват, че може би са изградени от хетите, които пак са някакви наши братовчеди, свързани с цивилизацията на Персия, няколко века преди Христа, поне 7-800 години. Но цялата територия Кападокия е на 200 км над северно от град Коня. Град Коня е известният център на дервишите, на суфизма, с Руми, който винаги в средата на декември е празник, който цяла Турция, всички езотерици по света празнуват. Една седмица, че и турския президент последния ден отива да се мерни и той. Руми се оказва, че е наше момче генетично, защото името му е подигравателно. Руми, както нас са наличали румилийци, турците, практически чужденчето, защото неговия баща... Да не би Румилия да идва там. Ами, да... Румилийци, румейте, в смисъл от турците наричат неверниците, т.е. християните, такива чуждите, духовно чуждите. Те са живели, баща му, рода му е от столицата на Бактрия, град Балх. На кого? На Руми? На Руми. И фактически с вече родения Руми, той е роден там, горе в Балх, се преселват в Коня и местните деца... Шеговито го наричат чужденчето. А по народност той какъв е? Руми. Ами генетично, той си е българин. Той си е българин. В смисъл генетиката му е от Бактрия. Имаме... А иначе може да бъде некъде и да е персийско-афганистанска, защото територията е там. Тук на твоето място е седел доктор Набилла от Иран. Много интересен човек. Той фактически казва, че корена на Руми е персийски.
Да, персийски, защото това е горе от североизтока на Персия. А пък сега генетично се доказва, че персите и траките са едно и също. Смисъл, и практически до Коня е едно от най-старите селища на територията на сегашна Турция. Момент само да не объркам двете, защото до сега се считаше, че Малта има най-старите човешки храмове и с структури, градени от хората. Фактически Чатал Хуюк е в предградията на Коня и се считаше за най-старото преисторическо селище на Турция. Сега горе към Диарбекир вече е другата територия, където е Гюбекли Тепе, 12 000 годишно. И за него ще имаме, паче гостуваш, докторе. И фактически, ако сега... Понеже гледам, че времето бяга, да минем към... Нека да пуснем филмчето Кападокия. За Кападокия. Диренкую. Да. Южно от Черно море и на север от планината Тавър се намира Кападокия в центъра на Турция. Там вятър и водата са образували странни форми от мека вулканична скала. Скала, която древните хора са превърнали в малки примитивни жилища. В последните години мястото е застроено от по-модерни сгради. Но през 1963 година реставрацията на къща в град Деринкую е довела до невероятно откритие. По време на строителните работи се отворил ход към пещера, водещ до подземен град на възраст от хиляди години и достигащ до 85 метра дълбочина. Той е невероятен, защото има 13 нива, които слизат дълбоко под земята, с вентилационни шахти и 15 000 малки шахти, които вкарват въздух дори и до най-дълбоките нива. Невероятното е, че стаите в скалите, които са намерени, могат да съберат приблизително 20 000 мъже, жени и деца. Има дори открити религиозни стаи, хранилища, преса за грозде и конюшни. Построяването на подобен подземен град би било сериозно начинание за всеки, дори и в наши дни с нашите технологии. А за онези времена този строеж е изумителен, равен по сложност на пирамидите. В Деринкую заради меките скали е трябвало да бъдеш много внимателен при подобен строеж, да си осигурил достатъчно носещи колони, които да крепят таваните, иначе всичко би се срутило. Изненадващото е, че няма следи от срутвания. Това означава, че хората, които са го построили, са били изключително умни и са познавали строителният материал много добре. Става въпрос за дълбока древност. Пълна загадка е как са го направили. Може би друга цивилизация им е помогнала, но кой точно е построил този огромен подземен град и какво точно ги е принудило да живеят под земята? Според много археолози и учени, Деринкую най-вероятно е бил предназначен за временно убежище от инвазия. Вероятно строежът му е започнал през 800-та година преди новата ера от фригите, народ от бронзовата епоха, близък до троянците. Други вярват, че е бил построен от хетите, народ от войни, споменат в Библията, който царувал стотици години по-рано. Но може ли подземният град да е дори по-стар от това? Според уфолозите, най-вероятно може би с хиляди години. Регионът Кападокия в Турция е бил част от Зороастрийската империя, която сама по себе си е била персийска и е една от най-старите религии на Земята. Древната религия Зороастризъм е базирана на битката между доброто и лошото и се вярва, че е повлияла на индуизма и юдео-християнството. Основана е близо 600 години преди новата ера. Нейният главен бог е нейният създател Ахура Мазда. Във втората част на зороастрийският свещен текст Вендидат, Ахура Мазда спасява човечеството от глобално природно бедствие, подобно на историята за Ной в Стария Завет. Великият пророк Джамшид е инструктиран да построи подземно убежище, като това в Деринкую, от небесният бог Ахура Мазда. Според свещените текстове, Джамшит е построил подземен град с много нива, за да предпази група от хора и животни, не от наводнение, а от глобална ледена епоха. Вендидат е наречена злите зими.
Според много климатолози, последният ледников период е бил в разцвета си преди 18 000 години и е свършил преди 10 000 години. Възможно ли е тогава Деринкую да е построен като убежище от опустошителна глобална зима? След като не може да се направи точно радиовъглеродно датиране на скалите в Деринкую, не знаем на каква възраст е подземният град. Но ако Деринкую е действително подземният град, който Ахура Мазда е заповядал да се построи, може ли да има истина в тази легенда? Според древната религия, Ахура Мазда изглежда е бил отговорен за случващото се на Земята. Има много начини да се тълкува прочетеното в древните религиозни текстове. Един от тях е, че той представлява някакъв висш интелект. Но някои изследователи смятат, че той може би е представлявал извънземна форма на живот. Няколко свещени текста от античността говорят за знание, дадено на човечеството от извънземни, но известни още като богове от древността. Може ли небесният бог Ахура Мазда наистина да е бил същество от друга планета? Ако е така, той ли е дал на последователите си нужната технология за построяването на този комплекс, който да им послужи като защита от природно бедствие? А може би има по-зловеща причина за съществуването на този подземен град. Някои казват, че доказателството се намира в необичайната система за сигурността на подземният град. 450 кг въртящи се врати, които могат да се местят само от един човек, но само от едната страна. Вратите в Деринкую са много хитро измислени. Могат да бъдат отворени само отвътре. Очевидно е, че който е населявал Деринкую се е криел от някой или от нещо. Според древните зороастрийски текстове, Ахура Мазда се е реел из небето с божествената си колесница и е водил война с вечният си враг Ангра Майню, демона на разрухата. Според много уфолози, това е описание на две извънземни сили, водещи битка за контрола върху Земята и нейните ресурси. Воюващите във въздуха са били извънземни, защото само те са можели да летят. Те са имали достъп до тези машини, за които можем да прочетем във всяка една древна култура по света. Според някои следователи обаче, летателните средства може да са принадлежали и на древна, високо развита, изчезнала вече цивилизация. Според уфолозите има чисти доказателства в зороастрийската религия, че са се водили някакви битки на извънземни от враждуващи фракции. Следователно, напълно е възможно пещерите да са били използвани като убежища от бомбардировки на враждуващи извънземни по това време. Според тях Деринкую е построен заради притеснения от въздушна атака, защото ако нещо прелети отгоре много бързо, няма да може да види вентилационните шахти. В миналото много различни хора са се криели в подземният град, за да се спасят от различни неща, като нападатели в пустинята или римските легиони. Но някои експерти се чуят дали такива обикновени атаки могат да бъдат причина за построяването на такъв голям по размери подземен град. Но дали хората в Деринкую са слезли под земята, за да не станат жертви в битката на извънземните в небето? И ако е така, може ли да има други такива градове от далечното минало? В днешно време вече има достатъчно факти, които подкрепят подобна теория, че такива древни градове са построени с помощта на извънземни цивилизации. Даже и да не е така, подземният град в Деринкую е нещо уникално, което си заслужава да бъде видяно. Докторе, сега, ти си бил в Деринкую. Бях в този град. Искам твоето мнение. Те са 7. Този е най-големия. Всичките са признати от ЮНЕСКО за световни паметници на културата. Парите, с който е разчистен до 7-ми етаж Деринкую, са на ЮНЕСКО и са свършили. Затова не се слиза по-надолу, понеже свършили не е подготвен. Свършили ли откраднали пак като тук? Не откраднали, надявам се, че са свършили. Не, защото ако беше в България... Ако беше в България, може би на първи етаж щяхме да стоим. Открит е втори подземен град с мащаба на Деринкую, който в момента турците разработват. Така че той не е единствен. Целият този комплекс е подземен център. Освен това, мога да кажа, че практически един съвременен мощен мъж не може тази врата да я задвижи. Те е каменни колела.
тогава един човек спокойно е можел да затвори или да отвори вратата. Да си представим, че това е гигант. Да. И ако тук тръгнем пак към гигантите, неземните, нека ги наречем богове, имало е няколко глобални конфликта, войни. Първо, човешките, вече говорим, цивилизации, дали ще атлантска, или морийска, или хиперборейска, част от нас, хората на Земята, независимо, че сме дошли от другаде, вече ние, това става нашия дом, са били с гигантски размери. Включително и Балканите, защото самото име на Стара планина, Хемус, е кървавата планина и част от тази... Това ли означава? Да. Защото даже Тодор Латинов, който не знам дали още е жив, не, обясняваше, че практически част от ракетните инсталации в тази глобална земя, война на земята, са били върху Стара планина, която не е потъвала, както други части на България, под морета. Така че гигантите са живели и са се били на територията на сегашна България и на Балканите. По същия начин е имало няколко такива глобални войни, не само между различни извънземни цивилизации, но между земната цивилизация, поне една от тях, гигантската, с неземните узурпатори или агресори. И всъщност това, което гръцката цивилизация в митологията си описва, как Зевс и титаните, боговете с гигантите си били, това си е реалност, в която човешка цивилизация се е борила с извънземните и практически в поне една от тези битки е изгубила частично двобоя. И голяма част от това, което сега ние стоим върху земята и се осмеляваме да ровим надолу, в онези моменти на човешката цивилизация, в което ние сме били свързани, приятели и на равни ноги сме общували с няколко чужди цивилизации, използвайки техните знания. Имаш предвид извънземни. Извънземни. И територията на Балканите е била място, където ние сме били наясно и сме общували с тези цивилизации. Те са си кацали с летящите кораби. Дали ние сме пътували с техните или просто... Но знанията, които са нечовешки и връзките с други цивилизации, приятелски настроени, може да не ги наричаме непременно учители, са били нещо ежедневно и практически не са били обект на страхопочитание или някакъв божествено подчинение. На много в Перу, където бях, до рисунките на платото Наска, има градче, в което се пазят 800 черни камъка на доктор Делгадо. 3 часа неговия син не ги показваше. Другите 1200 са в музея в столицата Лима. С какви размери? Ами с размери от 1 метър до 3-4 метра. Върху тях са нарисувани, издялани хора, които яздат динозаври. Човек и динозавър отиват на лов. Тези камъни, те са по-малки, естествено. Не, такива огромни са. Има сексуална серия, има летящи кораби, тересно, които кацат, има операции на сърце. Същото го има и от камъните в река Ика. Така. Сухата река. И това е за Ика, говорим, точно място. За нея ли? Да. Добре. Те са вадени оттам. Тоест, на Земята има няколко цивилизации, които са общували с извънземни. Деникен е ходил там, от НАСА са ходили, за да проучват камъните. Имало е мощни подземни структури, цяла Сицилия, цяла Малта, с подземни ходове, които не е ясно къде отиват и къде свършват. Ами една част от тези тунели са и тук, под нашата българска територия и балканска. Освен това се прави връзка Дерин Кую с този град, с Малта, и се счита, че при тези военни действия или малтийците, използвайки своите подземни структури, а има 90 км до Сицилия, разстоянието, счита се, че има тунел, който е водил до Сицилия, между Месина, Бутуша на Италия и Сицилия, 1 км. И сега археолозите знаят, че съществува 2,5 метра висок и 1,5 метра широк тунел, по който древните сицилийци и италианци са си общували и цели талиги са возили стоки в двете посоки. Та се счита, че или Дерин Кую след войната
населението е отишло до Малта или малтийците в 2500-та година преди Христа са отишли към Деринкую. Тоест, че значи, ти защит... е глобална подземна цивилизация. Цивилизация. Ти защитаваш, че Деринкую е земно творение. Възможно е да са използвани технологии, които са и надземни. Тоест, нищо не пречи хора и не хора заедно да са разработили тая структура. Или на даден период, ако не хора са започнали тези строежи, след това фригите, империята на хетите да са използвали. Същото се говори и за Петра, че това са подземни структури, селища и цяла цивилизация, не винаги земна. И когато тези войни между различни неземни цивилизации или земни цивилизации и неземни са разрушили от част от горните етажи на тези структури, това, което сега виждаме като пещери и храмове, по-късно вече губещото част от чуждоземните знания и население на земята почва да ползва като жилище. Добре, ти си бил и в Малта. Донесе невероятни снимки. Нека да ги видим, да започнем. Да. Ще коментираш. Ще видите, там са две неща. Неща под земята и неща над земята. Това е над земята. Храмовете са пак обекти на ЮНЕСКО, пак са седем. Това е входната врата. Те са с формата на петлистни детелини. Някъде към 60 са на брой, 23 са общо останали следи, 7 са много добре запазени. Следващата, това е най-стария, знаете, че са три острова. Основният е Малта, малко островче Камино и Гозо. Това е храма най-древния, Гантиджа, т.е. гигантския, намира се на остров Гозо. И легендата там казва, че жена великан е построила този храм и е живеела там и това е бил нейният дом. Освен това, следващия, виждате по-отблизко структурата. Нито един от тези камъни не е дялан, както в Перу или друга да имате блокове. Нека да са мегалитни гигантски. Следващия, всички тези камъни, ето основната структура. Долу в основата виждате олтарната част. Следващата. Практически това е основното пространство, завършващо с олтар, където само жреците са били допускани. И както в Делфи и в българските територии, следващия, жреца е пророчествал на обикновените хора през специални дупки. Ще я видите. Ето по тази линия основната, на 22 март и 22 септември, слънцето е огрявало точно входната врата, влизал е лъча, както и в нашите тракийски светилища, и е стигал до олтара. Тоест бащата слънце и майката земя са се съединявали. Следващата. Ето записани всичките храмове основни на територията на големия остров Малта и Малкия, като имената са, понеже там езика е полуарабски, има и малко италиански, има малко техен специфичен диалект. Гантиджа, Тарксиен, това са всичките основни запазени представителни храмове. Следващата. Структурата е както човешко тяло. Ето така ви изглежда един храм. Главата я виждате, ръцете, раменния пояс, таза. Счита се, че цялата тая цивилизация и храмове са почитали майката земя и женската начало и сила, но също така вижте структурата, тя напомня на сърцето в разрез. Сърцето с четири пространства, камери. Две предсърдия, две камери и горе главата е аортата, основният поток от кръв, който тръгва към тялото. Следващата. Като виждате, че структурите са така направени, че има външна стена, която е от по-твърд пясъчник, а вътре е от по-мек камък, като следващата. Изключително интересни, ето ги в реален вид. Те могат да бъдат една, две, три. Най-големия храм е с седем такива структури. Като се счита, че лявата и дясна страна е свързана с син и сиян енергиите, с светлата и тъмната. Т.е. те са били наясно и с
мъжките и женски енергии, с земята като живо същество и почитайки я, са правили храмове, където да и се молят и да влизат връзка с космическите енергии и с нея и да покажат, че я знаят и разбират като разумно същество и сила, която почитат. Ползвайки я като съюзник, а не като враг или като господар. Следващата. Ето тук вече е по-голямата структура. Никъде в света няма такива строежи. 7000 години, защото някъде, всъщност малко по-малко, 3500-та е храма в Гозо, Гантиджа, 2500-та престават да ги строят и изчезва тази цивилизация, най-вероятно под земята, може би тръгвайки към Гантиджа, Кападокия и тамошните подземни градове. Та, практически около 2000 години се градят тези храмове, но и до сега те не са паднали, въпреки земетресенията. Това са неоделани камъни, няма никакъв хоросан или цимент. Представете се, 7000 години, как това нещо и сега стои. Непокътнато. Следващите. Няма никаква реставрация тук. Ето виждате, усещането, когато влезете вътре, аз 5-6-7 пъти съм ходил в Малта, заради енергийния поток, те не са строени на случайни места. Практически такива храмове тогава са правени с ясното осъзнаване, хората са имали усещането за потоците магма, като подземна река от огън, за подземните води, за енергийните точки, които са в земната структура, тази енергийна мрежа на Земята, и са слагали тези структури точно на места, където да използват тази енергия на Земята за лечение, за променени състояния на съзнанието и за работа с Земята и за своя полза. Тази цивилизация няма никакви следи от битки, т.е. те не са били воинствена цивилизация и се счита, че островът е бил като светилище, където са идвали. Когато е била Средиземно море не така напълнено с вода, в началото на ледниковата епоха, практически река Нил е текла през това, което сега е Средиземно море, създавайки езерца и някъде преди Гибралтар е изчезвала. След това, така че Северна Африка, Южна Европа, Балканите и това, което сега е връх на планина, Сицилия и Малта, са били една сухоземна територия, но това е било свещено място, където хората не са ежедневно живеели, а са ходили за да общуват с енергията на Земята и това, което е под нея. Следващата. Това е символ на дървото на живота. Тук не е много отблизко направена снимката, но това изчукване на камъка го имате и на огромните структури другите. Технологията е много интересна. Това е единствената структура, подобна, която дава дървото на живота. Тук е пак аналогия с гръбначния стълб. Както в йогизма имате Ин и Ян, Ида и Пингала, двата енергийни потока, които тръгват от едната ноздра и от другата, и гръбначния стълб е средния енергиен път. Тук ви го дават по същия начин. Следващата. Тоест, нашите предци са били достатъчно грамотни и знаещи. Винаги на всеки един от храмовете имате двете спирали, които са противоположно въртящи се. Тук аналогията е с ДНК, двойната спирала, и пак с Ин и Ян енергиите, които текат в нас. Ето виждате това изчукване, което е характерната технология за, как да кажа... Камъка мек ли, доктора, или... Ами, средно мек, пясъчники. Счита се, че са работили с рогове на животни и с медни остриета, но като изключим извънземната технология, възможно е да са поизчуквали малко дупчиците. Следващата. Ето ви пак... Тук триединството, знаете навсякъде във всички религии, имате тройната, троицата божества, трите енергии, при човека имате основен енергиен канал и двете енергии с различна полярност. Ето тук трите спирали дават точно тази троичност, която е единство на човека, на живота, на Земята и на космоса като цяло. Следващата. Ето
пак тези спирали. Практически, ако стигнем пак до Босна пък, където ще се озовем също, там има подобни такива структури, така наречените стечки, които ги свързват с богомилите, но там са много по-сложни рисунките и може би малко по-нови. Следващата. Ето животните, които са издялани, имало е жертвоприношения, вероятно цветя, храни, благовоние, но и животни на даден етап. И тук е цяла поредица, една фриз от животни, просто за илюстрация, че животните са били част от ритуалите. Така че там се е гадаяло, използвала се енергията на майката земя, там жреците са правили специални ритуали и само допуснатите избраните са били допускани в основната част на храмовете. Простите хора са били или отвън, или до някъде в храмовете. Следващата. Ето това, което наподобява нашите в Странджа планина, както ги наричат змийски къщички, само че те са затворени отгоре с плоча. Долмените. Ето ви същата структура, само че тя се отваря като прозорец към храма. Тоест, тази цивилизация е била глобална и те са знаели как да работят с камъка. Даже ще счита, че пак използвайки извънземна технология и знания, те са можели да правят пластичен камъка, скалата, така както ние работим с глината, или пък, когато трябва, са създавали изкуствени каменни структури, нарича се в момента геополимер, така че това, което възприемаме като обикновена скала, реално е било създавано от цивилизация разумна, човешка и нечовешка. Следващата. Ето тук мястото. Човека отпред играе ролята на жреца. Отвън е въпросният обикновен гражданин на Малта, който чака да чуе какво божеството, майката земя или други надземни същности е казало на жреца, за да получи отговор на проблема си, на въпроса си, на питането или за бъдещето си. Следващата. Ето това е мястото олтар. Света е светих, където само определени хора, най-вече жреците, са били допускани. Където на 22 септември и 22 март слънцето е влизало в този аналог на отроба, както ние си го имаме, няколко отроби в България. Най-известната е над езовир Кърджали, над село Ненково, където има мощна акустика. Там имате звучността на Александър Невски. Ако изпеете Ом, той звучи невероятно мощно в средата на тази отроба. Същото нещо ще го видите сега, използването на звука в подземната част на храмовете, на подземния храм на Малта, хипогеума. Следващата, тук сме още над земята. За да имате някакво впечатление от съвременна Малта, всичко са селища, това е 34 км дълъг остров, 17 широк, почти от едно селище излизате в друго, има си автобуси, достатъчно лесно може да се движите из Малта. Съвременните структури, вече църквите, тази е по-особена, защото се счита, че върху специално място е изградена, както храмовете, и че началните, тук знаете, има седалища на няколко масонски организации, плюс на рицарите, където се пази евентуално Богомилската библия в подземията, която Николай Райнов е получил достъп и е видял и е изследвал. Но това е друга тема, няма сега да я богомилите България, остров Малта. Та, следващата структура, която ще видите, е столицата Валета. Ето, тя е като петзвездна структура, издълбана в този пясъчник, но се счита, че практически много от сегашните силни нации и цивилизации, говорим англоязичните, фиксират нещата до Гърция и Рим и опитват да унищожават следите от старите цивилизации, за да не се види, че всъщност са били много по-могъщи строителите и строежите им. Това е част от бастионите, които рицарите са надграждали, но се счита, че цялата структура е дълбана с технология и машини, които са
пак нечовешки за нашите възможности сега. И те само са затворили определени ходове, врати, прозорци и са надградили тази структура. Та, това е столицата Валета. Просто част от нея. Да видите впечатлението на камък. Ето това е календара. Оказва се, че преди, значи, 6000 години те са били наясно с календара. Имало върху тези стени на храмовете 100, нали, годината е 365 дни, 182 издълбани дни, като са на различни редове. Оказва се, изследвано е астрономите, че броят на точките, дните във всеки ред, показва кое съзвездие е било в центъра на небето над Малта в дадения момент. И ще видите аналогията, следващата. Ето вече показва кое съзвездие в даден момент. Това е броя на звездите, е броя на изчуканите дни. Така че, започвайки с началото на годината, този, който тогава е имал знанието, е бил наясно коя звездна система е над главата му или, виждайки звездите, е знаел коя част на годината в момента е. Следващата е звездата Бетелхайзе, една от най-ярките в... Това е Орион. Орион е сега е следващото, излиза по-ясно. Ето го, тройката звезди горе, пояса на Орион. Ето го и него. Така че те са били наясно и с енергиите на Земята, и с астрономията. Цяла Малта е изчертана от коловози, все едно, че е минавал танк или тежък камион. Никой не е ясно как са създадени, какво е вървяло по тях. Дълбочината е 20 до 40 см. Тук таме има такива кладенчета, както при нас в тракийските светилища. Знаете тези структури, които не е много ясно. В Мачу Пикчу те са две огледала, с които е гледано небето. Тук дали свещена течност е наливана, дали земята постоянно е излъчвала вода, не е сигурно и за тракийските такива кладенчета, и за Малта. Но това е покрай тези коловози, има и такива няколко структури. Нека да ги наречем кладенчета или езерца. Следващата. Коловоза отблизко, широк е към 20-30 см, дълбочината е към 30. Следващия коловоз е на разстояние, както сега нашите коли или камиони. Счита се, че са можели или да размекват скалата, или не е ясна структурата. Защо са били тези коловози? Има ги и в Сицилия, има ги и на други места из Европа. Испания също, но никой не може да каже какво точно са, какво се е возило по тях или защо са използвани. Ето ви централния вход и отзад алтара, потока на слънчевата светлина как влиза. Вляво и вдясно двата камъка. Там пък на 22 юни и 22 декември слънцестоенето от на едната дата е ограван лявата част на тази плоча, колона, а на 22 декември дясната. Тоест, триединството на енергиите и на потока на светлината е ясно било използвано и е знаен, и са го знаели. Следващата. Ето как изглежда основният вход. Малко е като каменен трон и в дясно е същото. Може би тук определени жреци са сядали в тези специални дни и са правили някакъв ритуал или са напявали, защото те са използвали много мощно звука. Ще го видим сега в подземната част на Малта. Следващата. Ето, по принцип, основният ход е точно както мегалитите, защото това си е жива мегалитна структура. По 20 тона са тези огромни каменни структури. И отгоре имате закриващата, лежащата плоча. Следващата. Виждате, това е пак първият храм на остров Гозо, Гантиджа, гиганта, където евентуално свръхжената, великанка, го е строила. Тези плочи са с размера на 3 метра на човек и половина и нагоре имате още 4-5 метра.
Ако си великан, мисля, че не е проблем да си го съградиш. Като строежа е бил правен, слага се едната структура, отгоре се налагат камъни, които не се изчукват. Търси се нещо, което да пасва на това, върху което вече е сложена основата. Това нещо стои 5000 години, без с нищо да е скрепено. Най-вероятно, кристалите, които са в камъка, с тежестта на това, което се оказва натиска върху тези кристали вътре в камъка, създавайки ултразвукови и други енергийни трептения, вероятно цялата тая структура енергийно е закрепена. Никъде в света няма така наслагани камъни, които не са пипнати от човешка ръка. Следващата. Ето част от начина, по който са си представили хората тогава, или поне жреческата част. С много малки ръце и крака са. Тази поличка не е непременно рокля, а се счита, че част от тези фигури, ще ги видите после женските, някои от тях са от типа на богинята майка с мощни гърди, прамайката, а някои нямат гърди, макар че имат това плътно тяло, така че се счита, че и мъжката, и женската сила и енергия са били еднакво чествани. И че е възможно и мъжките фигури да са носили полички, както шотландците. Следващата. Ето отгоре от пак поглед на тези структури. Подобни неща, аз съм доста походил по света, няма нито едно място, където храмовете да изглеждат по този начин. Не е ясно коя точно цивилизация ги е градила, къде си отишла, защо си отишла, но това е част от тази световна цивилизация, която цялата земя е заселвала, използвала под и над земята, с работейки много умело с камъка и с земята, майката земя като цяло и с скалите. Така че това е един особен клонка на тази цивилизация на гигантите, на мегалитите, за която ние все още нямаме ясно, определено системно знание. Следващата. Да. Тук пак имате олтарната част, където жреца извършва специалните си обреди и вероятно влизайки в специално състояние на съзнанието. Ето ви пак поглед към морето. Тук тази структура е практически скала, не ръкотворна, нормална скала и беше едно от най-красивите символни места. Тук е снимана по-отблизко, всъщност отзад е морето, отляво е морето. Тя е надвиснала над морето, тази арка. Тази година мощна буря унищожи тази арка, тази част, която виждате вляво, се срина. Проблема е, че 2 дена преди това българска група прави специален ритуал там и без този вид, че където има структура и ние влезем вътре и рушим. Първо Византийската империя, преди това Римската, след това Руската. Европейския съюз. Сега Европейския съюз. Да. С малко шигичка, но не и съвсем, защото мощта на българското тяло и генетика, на това, което сме като човеци и тялото и духа в нас, може да направи и били. Ние все още не осъзнаваме мощта на това, което носим и на гласа ни, а и на ритуалите, защото взеха много ритуали да се правят, които всъщност не е ясно до какво могат да доведат. Та аз написах в Фейсбук и за ужас на пътуващите там и правили ритуала. Питах, защо разрушихте това хубаво нещо на Малта? И виждате... Доктор е много да си сладкодумен. Продължаваме е. Следващия път. Еми, вероятно, защото имаме Босна е за след една това. Много важна, да. Важна новина. Уважаеми зрители ми, нека да благодарим от ваше име на доктор Стоилов. Той винаги е изключително... Просто си много благ с приказките. А сега имам една много интересна изненада за вас, уважаеми зрители. Гостека отново ми е госпожа Диана Дафова, която беше гостенка и на папата, но си разберете защо съм я поканил, защото има много сериозно основание. Може ли оператор да покаже
Да, вижте, хубостта на българката в лицето на Диана Давова и тогава не се чудете защо папата, сегашния папа е поканил Диана Давова за среща, защото е имал чувство за красота и хармония. Така, добре дошла. Благодаря ти за поканата. Добра да бъде вечерта на всички зрители. Ти така започна, че леко ме развълнува и притесни. Се надявам, че поканата от папа Франциск не е била само заради хубостта и заради много по-дълбоки и смислени неща. Макар, че хубостта си е нещо много смислено. Сега аз съм от мъжки род, значи ми е простено, следователно ти ще допълниш. Да, наистина, на 13 септември аз имах голямото удоволствие и чест да бъда на уиденция в Ватикана, да се срещна лично с папа Франциск, да му поднеса своя албум «Един свят в хармония», с молба той лично да го благослови, което това той ти, направи. Това си ти, така ли? Да, да. Никога не мога да те позная. Защо? Заради това, че имам шапка, вдигната коса. Да, спазила съм дрес-кода, който се изисква в Ватикана. Много беше приятен и много беше така вълнуващ разговора ми с папата. В много моменти, докато разговаряхме, той ми държеше ръцете и аз усетих тази топлина вътрешна на този човек, който е много смирен, който е много мъдър, но в същото време е тъй една вътрешна сила, която не можеш да не усетиш. Той е разпръсква около себе си. Аз поднесах албума «Един свят хармония», като му разказах, че всичко, което влагам в тази музика, която комбинирам, е много близко до неговите послания, които той отправя към света, а именно за мир, за толерантност, за хармония, за любов, за позитивност и, както ти каза, и не на последно място, повече красота в живота ни. Действително, цялото, така, целият смисъл, който аз влагам във всяка една песен, във всеки един текст, е именно това, като вярвам дълбоко, че музиката е много силен посланник и той може да стигне до душата и сърцето на всеки човек, че дори когато не разбираш един текст и всяка дума в него, самата вибрация на думите и енергията, която е вложена в тях, тя може да промени твоето съзнание, може да промени твоя дух, може изцяло да промени и твоето поведение, разбира се, което е изключително важно. Затова аз реших да отдам своята творческа кариера, изпълнителска, на тази музика, която създавам в последните години и която отправям към хората от целия свят, защото ние сме еднакви, защото ние сме свързани неразривно помежду си, колкото и да не го осъзнаваме все още. Една музика, която черпи от традицията и от миналото, защото ние не можем да градим бъдеще без да познаваме миналото и, както преди малко и предишния гост каза, че е изключително важно да познаваме традицията, да разберем това, което са оставили нашите предци като символика, като информация за нас, защото ние сме техните наследници и ние на базата на разбирането, което трябва да имаме, можем да дадем своя принос и да продължим тази традиция и тази насока в бъдещето, не само за нас самите, но разбира се и за бъдещите поколения. Така че музиката, пак повтарям, тя може да променя хората в позитивен аспект, и специално искам да подчертая това. Тя може да разкаже на хората именно за това минало, тя може да покаже какво е бъдещето, защото според мен музиката на бъдещето и въобще световната култура ще бъде обединена. Хората ще черпят най-доброто от всяка една цивилизация, от всяка една култура, религия и ще обединят всичко това в едно звено, което ще има много мощна сила. Защото, пак казвам, енергиите са тези, които ни свързват и няма човек на света, който да не чувства по същия начин, да няма нужда от същата обич, от същата връзка с планетата Земя, с космоса. Има хора, които не са го осъзнали и такива, които са го осъзнали и работят върху това. Това е разликата между хората. Но единството в многообразието е най-силното нещо, което ние, човечеството, притежаваме. И това е, според мен, бъдещето на нашата планета и не само. Аз отправям наистина тази музика и извън нашата планета Земя. Пак казвам, ние сме свързани.
отправяме към космоса. Наистина, такава песен полетя и в космоса. Песента «Каризма» беше чута в Ватикана и на много други места. И всяка една моя песен е с вложен замисъл. Това не са просто едни мелодии, на които е сложен текст или построена мелодия, композиция върху текст. Всяка дума е измислена, всяка песен има своя история. Те са вдъхновени от моите многобройни пътувания в различни части на света, където аз лично съм се докосвала до тази традиция, изучавала съм я. Търсила съм нужната информация, за да мога в последствие да я преосмисля и като един автор и творец да я пресъздам в моя творчески аспект. Разбира се, да кажа малко повече за спектакъла. Това е спектакъла по едноимената песен «Един свят хармония», който построихме заедно с балет «Арабеск», хореографията на Боряна Сечанова, с едни прекрасни колоритни костюми, които носят своето настроение, с народни певици, оперни певци, музиканти, които свират на традиционни инструменти. И цялата тази смесица на жанрове, на стилове, на много модерните аранжименти, които са изключително богати и вокални, и инструментални, на всички тези жанрове, които казах, и култури от цял свят, като текстовете са на над 16 езика, включително и древни езици, като санскрит, пали, африкански зулу, латински, италиански, келтски, да не ги изброявам всички, с общото послание за единство в света, за стремеж и постигане на един по-хармоничен живот, в който можем да бъдем толерантни към нашите различия и, както казах, да ги обединим така, че да построим една нова култура в една нова ера, която да бъде именно духовната ера, защото ние хората сме духовни същества и е крайно време да осъзнаем това и да се развиваме в тази посока. Сега мога ли да кажа кога е спектакъла, за да поканя твоите зрители, да, нашите зрители. Имам питане, нали всичко това, което го изговори като синтетика, смисъл, оперните певци, да. Танците, които ще ги представиш сега на концерт. Да, разбира се, естествено. Това не е концерт, това е всъщност един спектакъл, в който ние пътуваме по целия свят, преливайки една мелодия в друга, всичко това с хореография, казах с една много интересна хармония, с акапелни изпълнения, с инструментални изпълнения, с вокални изпълнения. И спектаклите са в Пловдив, е премиерата на 18 ноември, в Драматичния театър от 19 часа, а в София само няколко дни по-късно, т.е. на 22 ноември, пак от 19 часа, в зала Rainbow Plaza. Така че ще се радвам и ти, и твоите зрители да присъствате. И пак казвам, това е един спектакъл, който може да бъде и нашата обща молитва за обединяване на света, за обединяване между хората, за подобряване на нашите мисли, чувства и поведение за един по-хармоничен свят и по-хармоничен живот. Аз, между другото, така като те слушам, понеже имам развинтена фантазия... Знам, познавам те отдавна. Що пък да не ти дам една идея? Дай ми идея, винаги съм отворена за идеи. Ще бъдеш първата на земята певица, която ще направи това. Правиш гала концерт-спектакъл като този. Да. Покана към Галактическата федерация на светлината. И той ще бъде апотеос от светлина, хармония, единство, молитви и така натам. Да знаят, че те имат... Защо пък да не си направим едно посолство на Галактическата федерация в България? Имаме... Добре, ето паметника на Бузлоджи. Той без това си прилича на летяща. Той си е летяща чиния. И там да го обявим за посолство. Първото посолство на Галактическата федерация на Земята в България с гала, шоу, спектакъл, какъвто ти можеш. И го правиш. Знаеш ли, аз си мисля, че даже не е толкова важно къде ще бъде това място, макар че определени места имат по-силна енергия и по-специфична енергия, което е важно. Да. В България абсолютно съм съгласна. Много са тези места в България. Но самия факт, че не е нужда да бъдеш в една зала конкретна или да бъдеш непременно в някакъв затворен кръг и с хора около теб, които са в някакво затворено общество. Когато човек отправя такова силно послание, в което дълбоко вярва и наистина е вложил своята енергия и сърце и своята душа,
то така или иначе минава пределите на планетата и на галактиките, ако щеш, защото то стига енергийно до тези, до които е предназначено. Така че аз вярвам, където и да го отправим това послание, то ще стигне до там, до където трябва. Сега излезнаха, ще ти кажа нещо много интересно. Пократителни разсекретени материали за, от космонавтите, от руските да. Космонавти. Леле, какви работи са изживявали тези... Оказва се, Диянче, че космонавтите имат постоянен контакт, т.е. да. Нашите събратия по разум от космоса държат постоянен контакт чрез визия и звук, и четене на мислите, и изживяване да. На техните чувства в орбиталната станция МКС. Руската орбитална станция. Даже има някои, които са попадали в миналото, в бъдещето, други са се виждали паралелно, смисъл. Те гледат себе си в някакъв друг свят и така натам. Те, космическите братя по разум, много се радват, когато конкретно, естествено, когато конкретно ние посвещаваме нещо за тях и го обявим второ, да, нали? Обявим го публичното пространство. Ми ние имаме достатъчно открити места, където ти Абсолютно. Можеш да направиш този спектакъл. С най-голямо удоволствие имам такива намерения. Трябва да обединим усилията си и да правим по-често такива послания. Ти си прав абсолютно. Аз изпомням даже и в Девин, когато беше тази конференция. За аз изпях да, песента «Един свят». Как всички тези над 100 човека, които бяхме там, се хванахме за ръка и отправихме една обща молитва. И каква беше силата на тая молитва и как видяхме след това светлините, които ни бяха заобиколили, на следващия ден заснети. Даже камерата да. Го засне. Именно. Той именно. Е мощния прожектор, който ни обиколи така няколко пъти. Абсолютно. И ние не го бяхме видяли с естеството на... очите си, но е с нашите сетива, а после на камерата, когато поснахме да го гледаме в ресторанта, операторът чакай, какво да. Е това тук? Животът е многообразен, света е толкова интересен, толкова богат и толкова силно енергиен. И аз по някой път искрено се притеснявам, когато наблюдавам, примерно в нашето общество, как хората са се затворили в своите черупки и как всеки ден... Те решават своите малки проблеми, без които не може, аз го разбирам. Да, в нашия човешки живот има едно ежедневие, което не можем да прескочим. Но ако отворим съзнанието си и започнем да наблюдаваме живота си отстрани и да видим колко много възможности той ни дава и колко действително е силен нашия личен избор, тогава може би наистина ще променим и нашето съществуване. И аз наистина искам колкото е възможно повече хора да започнат поне малко да се замислят за това. Да отдадат своя дан именно в тази посока. Ако не ни харесва това, което имаме в момента, нека да се опитаме да го променим за по-добро. А ние можем със силата на нашата мисъл, на нашата вяра, на нашите молитви, на енергията, която влагаме в своите мисли и в своите действия, ние можем това наистина да го променим. А ако сме обединени, силата става още по-голяма. Добре, предлагам ти. Ти ще кажеш, можем ли или не можем. До година, т.е. 2018 година, година на маймуната. Не, че и аз съм под този знак, но маймуната, нали, най-високо интелигентното животинско същество. И хитро, да. Да, и същевременно. Да. Не можем ли да направим като посветени хора, нали, примерно в деня на летното слънцестоене, твоя концерт, спектакъл, но открито, ще виж колко хора ще дойдат. Защото всичката аудитория, която имам, поне 70% хората ще дойдат. Чудесно. И можем. Всичко можем. Можем да направим. Къде избираш да е мястото? Хващаш ме на подготвяне, не знам още, но в България има прекрасни места, където може да бъде. И понеже ще е през лятото, нека да бъде на открито. На открито, разбира се. Ще помислим. Няма само Жан-Мишел Жер да прави концерти на открито. И Диана Дафна може, защото се, може. Няма по-велико нещо от човешкия глас. Да, абсолютно. Няма по-велико нещо от космически език, наречен музик. Точно няма така. По-велико нещо. Така, това че... универсалния език, той може да стигне. Това универсалния език плюс мощта на човешкия глас. А и когато вложиш в тази музика вече наистина директни или закодирани послания, тогава нещата стават наистина много мащабни. Трябва да е
Някъде на високо. Фрудопите? В Родопите. А, да. На Перперикон? Може на Перперикон, може на Кръстова гора. Защо не? Въпросът е дали ще се хванат хората. Това няма да го мислим сега. Това няма да го мислим сега. Да, ние ще... Добре, помисли, защото аз ще покана пак. Добре. Аз няма да забравя предложението си, ти си потвърдила. Хората ще дойдат. Трябва да им кажем ден, час, място. Нека да дойдат сега на тези два спектакла, за да отправим първо, като начало, нашата молитва за един свят в хармония и оттам нататък ще продължиме пътя, като развиваме този проект. Защото това е проект. Това не е просто само музика, това не е просто един спектакъл, който да бъде изнесен на сцена. Това е един цялостен, културен и общочовешки проект, който може да звучи навсякъде, който да бъде разбран от всички и към който се присъединяват повече хора, повече дори ако искаш артисти, творци, и този проект да се разширява така, че наистина да видим резултата. Добре, от обединение на света. Хората ще дойдат, ще и дам една тайна, защото ми казаха, че времето ми изтече. Добре, да. Знаеш ли, че това предаване се следи от Галактическата федерация? Надявам се да е така. Че са ни чули какво си твърдо, говорим. Твърдо всичко, което това студио е превърнато тук в една мини-магнаурска школа на днешното време. Уважаеми зрители, провокацията или по-точно ръкавицата е хвърлена към вас. Вие ще уважите поканата. Лично Диана Дафова ви покани на този концерт-спектакъл. Благодаря ви много. Очаквайте втора част на Когато боговете ходаха по земята с доктор Местоилов. До следващата неделя. И аз благодаря за поканата.